Гатанки, част 7. По бяло поле ходи, черна диря оставя. Що е то? Молив. Да е лед, не е лед. Да е мед, не е мед. А е сладко като мед и се топи като лед. Що е то? Сладолед. Земята след дъжд поубива, излиза в гора и нива, с чадър разтворен трепери, кой ли ще я намери? Що е то? Гъбата. Стои изправен на снега, морковче му е носа, топка сняг са му краката, тенджерка върху главата. Що е то? Снежен човек. На стръмен баир гъста гора, под гората гола полянка. Под полянката две езера, две падини се гушат. На сянка под езерата скала куха, през която вятър духа, а под скалата една пещера. Що е то? Човешкото лице. Какво е? Какво това същество? Тичам ли? Тича! Игрите обича. Спра ли се? Спира. Сме се разбира. Що е то? Сянката. Без крака, без криле, без снага. Не се вижда, не се чува. Бързо лети, не се стига. Що е то? Времето. Моята тънка премяна, от мен самия такан. Хем е къща, хем в нея мога и да се лелея. Стана си крие в гъстака, нито се вижда, ни трака. Имам ли гости крилати, все някой ще си изпати. Що е то? Паякът. Слънце ли грее, слабее, дъжд ли се лее, лудее, я прекосява полето, за да прегърне морето. Що е то? Реката. Свят без човеци, градове без къщи, гори без дървета и морета без вода. Що е то? Географската карта. Благодаря, че гледахте и до следващия път!